слънце там се скрила, зайчето разбрало, че закъсняла. Така. Вярвам в теб, кога ще излезе новият ти албум. Така. Постах клипчето вече. Ще чуем ли всички как пеете? Да. Ама от YouTube ли? Да. На Габи Павка ли? Да. И какви позитивни отговори? Да. Добре, как ще да е? Така. Аз отивам до туалетната. Да. Искаш да го чуят. В момента записваме. Да. Аз отивам до туалетната. И какво, човешко е? Човеко чува да пикай. Или друго. Добре, как ще да е? Значи... Казвам аз те какво си мислят като чуят фермата. Гавито е. Тя си мисли перверзначи. Не знам кой какво си мисли, когато чуят фермата, но вие сте много перверзни. Ферма, какво? Обяснете на хората какво си мислят. Добре, няма значение. Скъпи ме моли в мой фейк профили. Чифо, какво правиш, Рафил? Не говоря за Чифо от нашия клас, Чифо бати пича. Говоря за Стефан Александър. Ое! Сте Александър? Виж каква каза коса съм, виж каква съм пичка. Носи як Стефан Александър от София град, но ма кефир голям пич, просто. Ама Цифро е плохо. Трябва да се видим мойка. В следващия въпрос, кажи къде живееш, да на гости, да се видим. Примис. Чао, Нью Йорк! Лека наш Нью Йорк. Нью Йорк. Нью Йорк Сити.